Мартин Камбуров след успеха на ЦСКА, не е ли за матча първо да чуем? Ами за мен равностоен матч се получи. Както ние спечелихме, така можеше и ЦСКА, имаха ситуациите. Благодарим и на нашия вратар. Аз мисля, че така той се представи доста добре днес в матча. Спаси няколко ситуации пред нашата врата. Ние се възползвахме от една, успяхме да отбележиме и така взехме трети точки. Поредният гол все по-близо си до рекорда. Три попадения те делят. Ами, гледам да не го мисля. Оставил съм нещата. Искам с моите голови така да донасяме и точки и да се доближим колкото се може до първите 3-4 места, които са, в смисъл, до Арда, който е пред нас. Защото знаете, че четвъртия може да играе в Лига Европа. Надявам се да успея. За рекорда гледам да не го мисля, защото наистина колкото наближава, може би и така и напрежението се покачва при мен. Може би тази победа да бъде повратна точка сезона за Берое? Ами много е хубаво, когато вземеш три точки срещу ЦСКА, но толкова ще дадат и след следващия кръг срещу Етър, така че Етър са доста сериозен отбор и може би ще трябва да положим даже повече усилия там, за да вземем трети точки и тогава вече ще има някаква цена. Ако играеме, ако се го катушкаме победа и равен или загуба, ще ни бъде трудно. Зависи всичко от нас. Аз слагах предвид дали може все пак чисто емоционално да ви дадете, и като се намирахте в труден период, допълнителна енергия. Така със сигурност, да, и особено ще имаме и 3 седмици да работим с настроение след победа срещу ЦСКА. Надявам се да запазим и след подновяването на шампионата така инерцията и да натрупаме точки, които да ни изстрелят по-напред. Важна победа, как оценяваш шансовете генерално да края шампионата за първенството там? Доближихме се до някакви точки от Арда. Зависи, имаме и прек матч с тях, имаме и плейоф после. Всичко зависи от нас. Не трябва да правим сметки, а трябва да побеждаваме, ако искаме да бъдем там в борбата. Благодаря. Чао.